Казвам се Любов Миронова и ако ви е по-интересно какво правя, може да видите на сайта ми, който лесно се помни, lmironova.com. Благодарение на тези събития, дето трябваше да си седим вкъщи, и вече имам и сайт. И събрах така около 30 години работа на едно място, така че който така иска след мен, следващото поколение, да ползва събраното, е подредено, организирано, само да им се работи на младите хора. И сега тази лекция, която съм подготвила за вас, е свързана с йерархичните мрежи и йерархичните структури и пулсиращите свободни мрежи. И аз ще ви представя в нея тези хипотези без претенции за вселенската истина. Целта на лекцията обаче е да събуди във вас интерес към темата. Темата е важна, многостранна и колкото повече хора търсят истината по нея, толкова по-добре за нас като нация и като общество. И давам сега примери какво е йерархична структура. Йерархична структура, да кажем, е египетската социална пирамида. Най-отгоре има фараон, след него има визири, жреци, аристократи, войници и така надолу, т.е. обществото е йерархично организирано. Друга социална пирамида е тази във феодална Япония. Там има император, след него има шогун, след това има васали на шогуна. Нашата държава също е йерархично организирана. Най-отгоре има президент, след това има три вида власти и ние най-отдолу сме, като тъй наречения напоследък много използван суверен. Българската православна църква също е йерархична структура. Най-отгоре има патриарх, след това митрополит и така надолу. И една фирма или организация, може да е неправителствена организация, може да е държавна, също е йерархична като пирамида. Най-отгоре има директор, после има по-малки директори, началници и най-отдолу са служители и работници. И така, като последен пример за йерархична структура и организация на обществото, давам отношенията между мъжете и жените. И съм сложила един цитат, че в България чак през 1944 година жените придобиват равни избирателни права с мъжете. Не знам дали може така да го осмислите какво значи това нещо. За първи път, съвсем скоро исторически, жените имат равни избирателни права. И така, изяснихме си какво са йерархични структури. Сега се появява един феномен, че те йерархични структури започват да се разпадат. Аз лично поне от 15 години говоря за този феномен и го наблюдавам. На мен ми е интересен през двете ми професии. Аз имам една професия, която е свързана с бизнес. В момента тренирам директори на големи корпорации. И втората е свързана с деца, така доста отдадено се боря за българските деца да имат най-добри условия за развитие. За да направим един исторически поглед към пирамидите и как стигаме сега към тези свободни мрежи, съм ви сложила слайд, в който най-отгоре се едно виждате. Ето тук. Това слънчице като символ на духовния свят. А тази зелена пирамидка долу е все едно социалното пирамидално общество. И по средата в Египет, това е символа за фараон, има фараон. Той се ражда, отглежда се като един посредник между духовния свят и хората и той отговаря за тази връзка. Тъй като фараона не може да влезе във всеки един храм, той си има негови представители, наречени жреци. И тези жреци служат на Бога и канализират енергия към хората. Което означава, че в този исторически период може един човек да си пасе кравите на брега на река Нил и въобще да не го интересува от духовност. Обаче духовността като с една лейка по йерархичната пирамида се спуска върху него. От него нищо не се очаква. Той и да действа, и да не действа, пак ще слезе до него, защото фараона и жреците вършат тези активни действия към духовния свят, така че да осигурят на цялата пирамида духовност. И сега това, което се случва в настоящата културна епоха,
културни епохи в различни автори, така са разделени годините на съществуването ни. Сегашната културна епоха е на Архангел Михаил, започнала горе-долу 1879 година. И от тогава това, което се случва, е, че хората, за да имат духовна връзка и ако желаят духовност, те трябва да бъдат активни. Те трябва с действията си и волята си да достигат до духовния свят. Или ако това е духовния свят и това са хората, тези, които са активни, се свързват с духовния свят. Обаче може да има хора, които не желаят да се свързват с духовния свят. И те си съществуват и в това няма нищо лошо, нали? Те просто не желаят такава връзка. Вече няма лейка. Ако искаш връзка, ти трябва да положиш усилия. Вече никой заради теб не го прави това нещо. И всъщност, това, което в момента има отново, са посредници. Но посредник си го представете се едно, ако е икона, да кажем, на Свети Мина, ти не очакваш Свети Мина нещо да направи за тебе. Ти заставаш пред иконата и казваш: Свети Мина, моля те със силата на твоята вяра, застъпи се за мен пред Господа Бога. Тоест, той ти е усилвател, но той не ти е лейка. Ти си този, който се свързва с Бога. И сега вече виждате, че няма пирамида и тогава се налага да се свързваме как? Ами хоризонтално. Като няма пирамида вертикална, ще се свързваме хоризонтално. И пак така да кажа, че иерархичните структури се разпадат и ние наблюдаваме този процес. Ние живеем в много интересни времена на преход между едната структура, пирамидалната, и пулсиращите мрежи по средата, и от нас се очакват определени действия да подкрепим идващото. И както споменах, ние живеем в културната епоха на Архангел Михаил, която се очаква да приключи към 2233 година. Архангел Михаил е известен като предводител на небесните сили. От него се очаква да поведе една битка, знаете, или някаква битка предстои, така пише на много места. Той е признат от всички християнски религии, от исляма, като архангел. Често се рисува с меч и стъклена сфера. Стъклената сфера е дар от Бога, който той има, и стъклената сфера изразява прозорливостта му. За мен беше много интересно да се разтърся защо па точно прозорливост ще му се даде. И намерих в Соломоновите текстове един, споделям го: лицемерът погубва с уста ближния си, а праведниците чрез прозорливост се спасяват. Чрез прозорливост се спасяваме от неща, които се случват от опасна уста на някой друг, от опасно слово. И тук съм обобщила за Михаил. Значи Михаил е свързан с слънцето, с светлината, така че тези, които се идентифицират като войни на светлината, са е време да се стегнат малко и да почнат да се готвят за въпросната битка. Което означава, че най-малкото трябва да са физически здрави и да култивират светлина в себе си. Тези, които не се идентифицират като войни на светлината, това, което могат да направят, е да работят над своята прозорливост. И тук идва нещо специфично за българите. Значи Михаил е предводител на небесните сили, Михаил е този, който води културната епоха, но ние българите сме свързали с архангел Уриил. Този, който е свързан с следващата културна епоха, тази, която са мрежите, свободните мрежи. Архангел Уриил е свързан с Сатурн и се изобразява с меч и огнен пламък в ръката. Той е управлявал епохата, в която Христос е слязал на земята, т.е. около нулевата година, почитан изключително от богомилите. Знаете, че Сатурн е свързан също и с черния дроб. България се свързва като орган много често с черния дроб. Та този е нашия, който всъщност ни грижи. Ние сме така, да се каже, под едни специални грижи, защото ни готви този, който всъщност е на следващата епоха. Привилегировани сме. Само че Уриил е известен с това, че е изключително суров
и изключително строг. И затова фокуса, свързан с него на нас като българи, по отношение на Уриел е любовта, защото Уриел единствено при вида на Венера спира своята строгост. Второто, което е свързано с черния дроб, е, че имаме нужда от радост. И третото, което е свързано с Сатурн, е, че трябва да се трудиме. Или ние като нация, готвеща се за пулсиращите свободни мрежи, имаме да правим допълнително, освен Михайловите теми, любов, радост и труд. И сега ще разгледам много кратък отрязък от етапите на развитие на човека, така че да се видят тези пирамиди и тези мрежи къде са. Значи първи етап е свързан с сетивната душа. Сетивната душа, ето тук, виждате ли? И тя е пирамидална структура. За да си представите какво е сетивна душа, си представете един крепостен селянин. И въобще е, нали, живот като крепостен селянин. Значи има село, душата ти е наивна, свързан си с другите през кръвта си и през рода си. Действаш без много да мислиш, предимно, интуитивно, през сетивата. И когато се появява градската среда, ето тук втора пирамидка, нали, нов вид пирамидка, се появява разсъдъчната душа и в града хората почват да мислят, имат аргументи, търсят авторитети, искат правила и закони. Или тъй наречената разсъдъчна душа има аргументно мислене. Гръцко аргументно мислене, даже може така по-лесно да ви помогне да намерите информация по тая тема. Сега това, което се случва, е, че ние живеем вече с Михаил в един етап, в който идва ред на съзнателната душа. И съзнателните хора имат отговорността да се свързват с Бога и да намират мотивация за действията си в себе си, а не отвън от авторитет. И те се стремят да живеят свободно, търсят познание, развиват се. И тук се появява един нов вид мислене, латерално мислене. Автор на подобна литература е Едуард де Боно. И така, значи имаме пирамидки, пирамидки, пирамидки. Изведнъж живеем във време, дето трябва да направим самостоятелни кръгчета. Всеки да си стане самостоятелно цялостно кръгче, да си е свързан с Бога и общувайки с Него, през свободната си воля да взима осъзнати решения. И сега вие много добре усещате в нашето общество как в момента сме разделени. Има сега една тема, нали? Даже не искам да ми остане като памет в това видео. Вие се сещате за какво става дума, в която обществото е абсолютно разделено на две. Едните искат правила, закони, някакви спазвания на нормативни мерки, а другите казват, оставете ни да сме свободни, ние сме зрели хора и може да прецениме как да се погрижиме за себе си, за здравето си. И това разделение на обществото става все по-очевидно. И сега при нашия предводител Уриел, това, което се случва, че тези кръгчета, които са самостоятелни, вече ще се свържат по нов начин, който не е иерархичен и няма подчинение и насилие в него. И там основни елементи са да се внесе духовност в науката, да има милосърдие и да се мисли за цялото. Или ако ние сега готвим нещо, което ще се случва след 200 години, имаме тези три теми. Да култивираме в децата милосърдие, милост, като видят слаб, невинен, да помогнат, без корист, без някакво очакване нещо да се върне към тях, да одухотворяваме науката и да мислиме за цялото. И сега за кръгчетата още малко да си поговориме. Значи исторически хората, колкото са се развили, развили, да кажем, те са развили някаква част от цялото си. И са в някаква формичка. И си търсят се едно като в лего, някой човек, дето има другата част на формичката, тъй като се съберат в семейство или в екип, двете, нали, да направят едно цяло кръгче. Нали, нормално, хората, ние му казваме, се допълват. Това, което се случва сега обаче, в тази епоха на съзнателна душа, и това, което ще се случва за напред, е, че
едно цяло кръгче се събира с друго цяло кръгче, за да направят едно общо цяло кръгче. Или вече тая идея, че аз, нали, толкова съм успял да си развиеш, сега си намеря, примерно, аз не мога да пея и съм учителка в детска градина, значи ще взема една, която пее, и двете, нали, като се съберем, ще получим една голяма учителка, дето може и да пее, ама е добра по педагогика. Значи вече това не е темата. Темата е всеки да се развива личностно, хармонично, цялостно. И сега има едно криво разбиране на тая епоха, в която живееме, че трябва да се разпадне йерархичната структура и хората трябва да станат самостоятелни. Първото е, че всъщност да си самостоятелен е да си егоист. Въобще не се очаква, ако си индивидуалност, да си егоист. Означава да си хармонично развит. Второто объркване е, че трябва да станеш материалист. Ми това няма нищо общо с това да си индивидуалност и да си хармонично развит. Имаме сега дори отклонение на психопат, такъв, който взима, манипулира, експлоатира другите, само и само на него да му е добре. Същото за хората, които не могат да си представят как може да се функционира нея йерархично и не могат да си представят някаква мрежа, те казват ми, що няма да има пирамида, значи сме антисоциални. Ма напротив, много сме социални, не искаме да живеем заедно, просто не искаме да има йерархия и някой да ни казва как да живеем живота си, а ние през нашата връзка с Бога, нали, и свободната си воля поемаме отговорност за това как да го изживеем. Сега даже се появи, че няма да имаш пол, значи ще се казва що, щото да, нали, да си индивидуалност и ти да си разделен от останалите. Няма да имаш дори идентичност. Няма да имаш майка, баща, там хикс, игрък, някакви такива работи. Тоест, едно криво разбиране на епохата, в която живееме, води до всякакви отклонения, които наблюдаваме. А всъщност, да станеш цяло кръгче, означава всичките ти матрешки да са развити и да са добре. И сега за матрешките да поговорим малко. Значи, вие знаете, матрешките са дървени фигурки, които влизат една в друга. На Земята, когато се роди човек, се ражда първо неговото физическо тяло. Толкова. Ражда се физическо тяло. И постепенно до 21 години ще му се раждат другите матрешки. Аз отново се интересувам от педагогика. Мисля, че съм завършила 6 педагогики към момента. Изключително внимателно изучавам развитието на детето и на кой етап как му развиваме матрешките, какво правиме и какво не правиме. И как може да му щупиме някоя матрешка. Нашата работа сега, като подготвящи следващата културна епоха, е свързана с това много да внимаваме всички матрешки на децата да присъстват, да са здрави и хармонични, така че тези деца да направят цяло кръгче. И затова тук съм ви сложила отдолу възрастите, в които се развиват матрешките. Значи от 0 до 7 ние развиваме физическото тяло. И аз съм имала щастието да бъда родена във времето на Людмила Живкова, тогава, нали, в тоя благодат, кой гледаше децата до 7 години, ми баба ти. И те обича, и те целува, и те чете приказки, и ти прави едни филийки, нарязани на войници, и ти тичаш по цял ден навънка свободен, ти си изследовател, имаш ожолени колена, движиш се, катериш се. То всичко, де трябва да се свърши в тая възраст, се е свършило. Получил си топлина, любов, спал си след обяд, лягал си си на време вечерта, защото бабите бях строги и на всичкото отгоре много си се движил. И сега се е стигнало до там, че автори да издават книги колко била полезна свободната игра. Вие разбирате ли докъде сме се докарали? И учителки, и директорки на детски градини от София да ходят в Атина на конференция, на която да им доказват, че свободната игра е полезна. Да остава децата в детската градина, да не са постоянно от дейност в дейност, в дейност, в кабинет. Ми те са станали като университет вече. Те деца няма детство. И в момента една от големите ми каузи е за правата на децата на свободна игра. Да ги остава да си поиграят, да има детство. Втората матрешка, която развиваме интензивно, е матрешката, която е свързана с астралното тяло. На средната матрешка, етерната, ние просто не пречиме. То е достатъчно да не пречиш. Да развиваш, значи, че подкрепяш. Да не пречиш, значи, че нищо не вредиш, нали? Астралните ги развиваме,
От 7 до 14 години. Това значи, че цялото начално училище е свързано с това децата да имат емоционална интелигентност, децата да се свързат през изкуството с красивото, децата да развият таланта си, който да им позволи да вентилират емоциите си. Дали ще пеят, дали ще танцуват, дали ще рисуват. През света на красивото те да изградят тази матрешка. Сега, ако някой се чуди за тая матрешка втората, все пак да кажа, етерните сили в първите години са изцяло обърнати навътре към физическото да формират органите. И на 7 години тази втората матрешка се едно се обръща навън и започва да формира финните тела или астралното. И там на този преход ние развиваме въображението в детето. Това е много ключов момент, защото ако на 7 не ти развият въображението, ти как ще материализираш? Ти как ще създадеш образ, който като видиш, да напълниш с вяра и да го пуснеш за материализация? Там ги щупват. И той като няма образ, като е гледал през цялото време телевизия и вътре нищо не може да види и само вижда готови образи, той вече е загубен. И сега ми изпращат директори на 38 години, които нямат никакъв вътрешен образ, за да ги учат да мечтаят. За да ги учат да видят образ и да могат да направят стратегия за бизнеса си и да водят екипа си напред. Това е ключово важно, тези матрешки да се развият на време. И чак на 14, ето тук, развиваме ума на детето. Ние сме известни с късно езиковото си обучение. България, исторически, в социализма, децата никога не виждали английски, отиваха в английската гимназия, имат брилянтен английски. Не е непременно още пренатално да почнат да те учат на английски. И в детската градина да го учиш, и от първи до осми клас да го учиш, и после в университета да го учиш, и да говориш еднакво лошо, както може да проверите сега в университетите, и български, и английски. Защото без силен роден език, без стабилна основа, без богат речник, без добра граматика на родния език, няма на каква основа да сложиш друг език. И след това се появяват духовните тела, аз тук съм ги сложила като една матрешка, които се развиват във времето, който желае. Най-важното е да се случи плавно разширяване на съзнанието. Това, което се случва в момента, че ние деца още летят, кацат на земята и някой ги хваща отдолу и ги дърпа и вика кацай, кацай, развивай аз бързо, бързо, изоставате, изоставате. Слагат им на 3 месеца книжка с черни и бели квадратчета и една червена точка, за да може по-бързо да фокусира погледа. Карат ги да рисуват готови рисунки. Значи рисуват кръгче и стеглете чертата. Ама ти черта в детската рисунка рисуваш, когато искаш да се свържеш със света. Това е етап на развитие. То показва степента ти на инкарнация. Не може някой да дойде да ти каже дърпа чертичката. Защото ти със собствената си душа трябва да решиш кога си готов да изтеглиш тая чертичка. И така нашата задача, за да станат цялостни кръгчета на децата, е да им помогнем да минат през тези етапи плавно, да изграждат всяка една матрешка с темпото си и когато са готови да отиват на следващата. И да спреме да ги теглиме и да ги дърпаме и да ги насилваме и по някакъв начин да им въздействаме, защото вярваме, че ще ги приемат в Харвард, ако на 4 години могат да четат. Ами не е така. Значи едно дете, ако чете на 4 години, не значи, че ще води с вас по-интелигентни или по-интересни разговори, когато е на 10, от дете, което е започнало да чете на 7. Тези неща нямат никаква връзка. И сега се връщаме на нашите феномени за нови обществен модел, който е базиран на свободни пулсиращи мрежи. Значи нашето общество по един или друг начин вече като капиталистическо общество е изчерпано. Аз имам икономическо образование и там по макроекономика още в първи курс се учи за тея синусоида на икономическите кризи, как на 10 години имаме икономическа криза, на 100 години една голяма, сега сме в 100 годишната, аналог на една от 1920, когато имало един друг, нали, тип заболяване, което се било появило, пък и тогава така били ходили, нали.
Това е изчерпано. Хората са достатъчно умни да го разберат. И това не може повече да удържи. И ние влизаме в едно общество, което се казва информационно общество, и то е свързано с тези свободни мрежи. И да искат и да не искат, влизаме, защото информацията се движи много бързо. И тази ера на водолетост, това е специфична, че всъщност вече не може да бъде ограничена. И сега тук съм сложила две изречения отдолу. Значи добрите хора са много повече от злонамерените. Просто злонамерените са много по-организирани. И е дошло едно време, в което добрите хора е крайно време да почнат да се организират. И това организиране става точно така хоризонтално, без йерархия, в свобода. Вие разбирате, че хората се събират колективно и обединяват енергиите си, защото така материализират по-лесно. Нали, те се получава един по-голям такт на енергията, по-голяма мощ на енергията. Промени в обществото може да се направят, когато има широка обществена подкрепа. Тоест, докато ние седим разделени, малка група организирани хора могат да нанесат огромна вреда. Давам го с пример. Ако 30% от населението само гласува, значи 70% не гласува. От тези 30% 10% гласуват за някаква партия. Даже 4%. Изведнъж тя се оказва, че е в парламента и тази партия взима ключови решения за нашето здраве. Включително и геноцидни, които може да, нали, да накарат някой да бъде преследван за нещо. Или... Значи ние трябва да имаме гражданска позиция. И трябва да се свързваме и да участваме активно в процесите, които се случват. И не може да стоим и да чакаме, нали, някой отвън да дойде да ни оправя. Няма, други сами сме тук, трябва да се оправяме сами. И сега тук съм ви сложила няколко стъпки като предложение. Това са модели, които аз тествам. Предлагам ви ги, наблюдавайте ги, може да ви помогна. Така от доста години ги мисля как да се случат. Той е въпрос как се прави отбор от индивидуалисти. От години ме занимава, защото в България, благодарение на Уриел, вероятно, при нас всеки сам си е хайдутин. Ние тая работа с кръгчетата сме разбрали. И затова ние самите не може да се... Да се събираме в екип. Ние нямаме такава дума, даже тимбилдинг на български. Ние културно и еволюционно не сме достигнали до там. При нас индивидуалността е много важна. Тоест ние по един или друг начин все едно сме готови за тая следваща културна епоха, за добро или за зло, нали? И сега идват някакви хора отвънка и ни обясняват, ми вие сега ще работите в екипи, ама ще правите някакви неща в първи клас, ще ги учите на предприемачество. Какво предприемачество в първи клас? Просто човек да поудее, нали, от някакви привнесени модели. Значи, ако ние имаме тая индивидуалност и сме остри камъни, нали, аз примерно в бизнеса, има ужасна трудност, нали, хората да почнат да се сработват. Как острите камъни да работят? И единият план, нали, който ви споменах, е с пулсиращите свободни мрежи. Ето тук пулсираща. Пулсираща означава, че прави тактове. Ние с вас правим много и тактове. Октомври всяка година се събираме тук. Това са тактове. И когато се правят тактове, и те са дълго време с дълга продължителност във времето, тогава се получава нещо, което се казва амплитуда и резонанс. С малко количество енергия ти постигаш голям ефект. Сигурно знаете, че е забранено войниците да маршируват на мост, на въжен мост, защото те като набиват крак, въжения мост се къса. Нали, теоретично не би трябвало от силата им да се скъса, той се скъса от тактовете. Така че сега това събитие прави такт и ние правиме с него голям ефект. Независимо, че сме толкова малко хора тук. Та значи трябва срещи, в които има такт. Второто нещо, за да е свободно, всеки идва, защото желае. И няма никаква икономическа помощ, никаква икономическа корист, няма нищо, което да има изгода за някой. Хората го правят, защото вътрешната им свободна воля на цялостно кръг, че казва, ти в този момент трябва да си там. И последното е, че в тези групи се подкрепят. Мрежа, защото е хоризонтално свързано, а не е пирамида. Или как се прави отбор от индивидуалисти?
Хората се събират в определени тактове на място по собствена воля. Единият може да е дошъл малко по-рано, другия малко по-късно да е дошъл. Не е нужно всеки ден да ходиш, но се знае какъв е такт. Това съм го наблюдавала в един малък град, как се събират едни мъже сутрин между 7 и 8 часа. Никой не ги кара да се събират, те даже не си говорят. Те се събират и стоят и мълчат и се готвят за деня. Пият кафе, някой може да каже нещо. Не се очаква да се случи нещо, няма цел на срещата. Но има съпреживяване, свързване, подготовка, но един ако каже от тях, че има трудност, останалите скачат и помагат. Те не си познават дори семейството, това го поручва. Това е много интересно свързване, душевно свързване. Втория вариант, който на мен ми е по-интересен, как се прави отбор от индивидуалисти и как се правят малки стъпки заедно, е отново да има такива срещи и тук е ключово да преминем през един път. Първо да се запознаеме. Това изисква време. Да се запознаеме изисква време. След това има етап, в който се слушаме и се разбираме. Аз изключително се забавлявам вчера да наблюдавам как канавата на повечето лекции беше по темата, по която аз имам днес. Всеки през професията си, през таланта си, говореше по един начин точно за това ново свързване. Но за да се разберем, ние трябва да си уеднаквим в някаква степен понятията. Или дори думата не е уеднаквим, да си ги разберем. Единият на това му казва братства, другия му казва нещо друго, нали? Аз му казвам мрежи, но отдолу основната идея е най-съща. И слушането и разбирането е трудният етап, защото хората, които имат твърди представи, ако някой им каже мрежи, пък те си говорят за нещо друго, забиват едно копие и казват, няма такова нещо. И забиването на копия със собствени представи пречи ние да се слушаме и да се разбираме. Слушам и разбирам си го, представете така, се едно си захапвате езика, я си захапете езиците, ама леко без да се нараните. Просто лекичко си ги захапете. Захапахте ли ги? Е, сега си повтаряте, слушам и разбирам. Слушам и разбирам. И като ви напъне нещо да казвате, пак си казвате, слушам и разбирам. И тогава позволявате на човека от другата страна да се изясни. И когато го разберете, казвате, ей, аз те разбрах. Не съм съгласен с тебе. Когато си разбрал някой, може да си съгласен с него, може да не си съгласен, но ти си го разбрал. И чак тогава вече минаваме на етапа, който много ни харесва да си дискутираме, защото ние много обичаме да дискутираме, без да сме се запознали, без да сме се разбрали. Естествено, до никъде не стигаме. И след това идва диалог и най-накрая съгласие. И когато сме минали тези стъпки на процеса и знаем, че първите две стъпки отнемат много време, пък третата ни е най-симпатична, и сме стигнали до петата, тогава може през общо намерение да имаме цели задачи и аз много викам да жужиме заедно. Значи чули сме се, разбрали сме се и вече жужиме. И всеки си пулсира по неговия начин и си помагаме. И така работи мрежата. И аз много интересно работя с всякакви общности, защото ми е много важно да ги разбера. И който ме извика, може да ни помогне, мога да помогна. А тук може да ни помогне, мога, защото нямам забити представи, които да ме спират, да мога да помагам в това общо намерение за благоденствие. Сега има 4 неща, които трябва за да ви работи мрежата. Тоест, той е сбор от индивидуалисти или те остри камъни да почнат да мелят брашно. Нали, по някакъв начин трябва да се сработят или да превключат на режим на обща работа. Първото, което съм написала, че трябва да са финансово независими. Значи, когато идват хора, които са притеснени финансово, искат да участват с някакво начинание по един или друг начин, това не е устойчиво. Или трябва да си организирал нещата вкъщи и след това да се включваш в свободни пулсиращи мрежи. Като финансовата независимост за едни хора е да карат Ферари, а за другите да имат хляб. В смисъл няма мярка за това. Това е вътрешно усещане ти да се чувстваш, че си финансово независим и си добре. В Индия, нали, аз предлагам на един човек пари и той си отваря ръката и ми показва нещо, което е еквивалент на нашата стотинка. Аз съм богат, аз имам пари, няма нужда. Тоест той си се чувстваше в този момент напълно достатъчно финансово независим, та да няма нужда от мен. Второто нещо, което ни трябва да правим пулсиращи свободни мрежи, е
да имаме общи ценности по отношение на целта ни заедно. Не всички ценности трябва да ни съвпадат. Но тези, които са за да направим нещо заедно, трябва да съвпадат. Ето сега, за да сме заедно тук, нали? Ние имаме някаква обща ценност, която ни позволява да бъдем в такава зала. Ако бяха някакви претенциозни, щяха да кажат, ама защо примерно не е по-топло или защо тук нещо липсва, ами малко под не така трябваше да е. Пък на нас си ние добре, нали? Идваме година след година, година след година, значи нашите ценности позволяват това да се случи. Следващото нещо, което липсва, е смазка. Значи събират се остри камъни, нали, в моят случай си представете, събират се директори на много големи компании и те просто само като влезнат, нали, трябва много смазка да се слага, за да не стане нещо. Нали. И смазката е радост. Радост просто да се посмихнеш, човешки, може топъл чай да е, може да е свещичка, нещо човешко трябва да има, добро, за да може острите камъни да замелят. И последното е тактична искреност. Не може да правиш пулсираща мрежа без да си искрен. Значи с лицемери тая работа не става. Ти да ходиш и примерно да кажеш, аз не ям месо, нали, не ям месо, да не би там някой да си помисли нещо за мен и нощно време да ходиш да отваряш хладилника и да режеш филе Елена. Значи това не може да стане такава мрежа, нали, разбирате? Ти трябва да си искрен, обаче нещо, което така трудно се учи, е да си тактично искрен. Да си кажеш каквото искаш да кажеш, но без да обидиш човек. И тая форма, нали, на свързване на остри камъни, хем да има искреност, но хем да не обиждаш другите, е много тънък момент, за да заработят острите камъни заедно. И сега като едно обобщение, общата идея на къде отиваме, аз я търсих доста години и за мен лично на този етап е благоденствие. Някаква дума, която да свързва всички хора във всички народи, на къде да се движим. В смисъл, кое е това, на което сме тръгнали? Аз му казвам благоденствие. Сигурно има и други думи, и други възможности. Но трябва да има едно нещо, което да ни държи заедно. И когато се събираме в мрежа, хората в мрежата трябва да си отговорят на този въпрос. Кое е това едно, което ни държи заедно? И когато си отговорят на този въпрос, може да почнем да правят тактовете. И така, това е последния слайд. След това ще ви науча на една песен и завършва. За да направите пулсираща свободна мрежа, ви трябват тактове. Трябва ви резонанс, за да може да правите големи амплитуди. За да може мрежата да се разраства, един човек участва в повече мрежи. Може да участва в една сутрин с 5-6 човека, да има следобяд в друга мрежа, да участва по друга тема. Въпросът е той да пуска импулси и през него и чрез него различни импулси да се движат из цялата голяма мрежа. И тук има призив. Правете малки пулсиращи мрежи заедно и с малки стъпки заедно, като едни остри камъни, които разбират, че трябва да вървят напред като цялостни кръпчета, да се движим. И сега една песен ще ви науча. Това е текста, може да си пеете с на носа си. Тихичко може да си попеете малко, точно ще... Даже ако ви се става, може да... Много ви благодаря!